Подчертай истинското си аз. Покажи на света цялата си креативност. Смей се, за да се смеят с теб. Във всеки следващ миг, предишният вече е история. Не пропускай да го запечаташ. Той е твой. Вземи ексклюзивно с план от Viva.com, стилния LG Zero с корпус от истински метал и последно поколение селфи функции за 11,90 на месец. А елегантният LG G3 може да е твой за 17,90 на месец. Viva.com. Каквото искаш, когато искаш.